Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще играем Counter-Strike. Аз преди вчера изтеглих и много е заребяващо. Така мисля, дано е на вас така ви е харесала. Дано харесате това видео. Хора, искам сам нещо да кажа. Не да кажа, да попитам. Ако някой знае някакъв FP адрес на някакъв сървър в Майнкрафт, моля ви, кажете ми, защото ми е много нужен. Защото аз имам един сървър, и него го бива, но искам други сървъри, искам нещо по-разнообразно. Моля ви, ще направя всичко. Моля ви. Ако напишете, аз мисля, че някой поне от вас ще напише, за това още от сега ще ви дам едно благодаря. Защото съм сигурен, че вие сте добри зрители, добри хора и добри деца. Какво става? Не може да бъда от лошите. Трябва да бъда от сините. Ето пичил. Ще му гледам как го убиват. Ще го убият. Още в началото. Куркичкия той. Те почнаха и колко са измрели. Те почнаха и са измрели 3. Газ. Три минути минаха от моя клип и още не съм и почнал. Сега почвам. И сега ги сцепих. С кое е с това? Готин пистолет. Хоя. Чакай тук да... Оглеждам си. Почва боя. Уби ме с пистолет. Гасто АФК ли, бе? Сега съм павли клипа. Баси. Хора, ще спра докато той го убият най-накрая. Защото... нещо стана и свършиха минутките и секундите. Късмет. Оп. Късмет. Пушката. Сега му си... това пищач. Малкото пищач. На Б. На поле вина. Убих един, но и той ме уби. Здрасти, АФК. АФК.
Хора, ще спра. Пак. Хора, след 1 час чакане, то най-накрая съм мръда. И го убиха, разбира се. Разбира се, за какво име друго е? Само ще ни убиват, а не просто като малки бебенца ще стоим. Ще гледаме и... Но аз с това им убих. Ги убих. Ла-ла-ла, аля хубар. Наса. Тръгвам. Охо, там ста мътеница. Там ста убийство. Бе, някой да махне бомбата. Не! О, аз победих. О, аз победих. Колко съм добър. Сега, защото съм готин, ще си взема готини неща. Ехо. Паси, пиче. На колко кръв съм? На 40 кръв. Тук реженва ли са въобще? Чакай, то с кой не е стрелял? Аз искаш пас гранатата. Я ще взема другия пистолет. Я 2 от 30. 50. Тук не е ставало мазало. Спокойно, хора. Тук няма как да стане мазало. 3 човека сме от жълтите. О, един! Ако намерим, ще му пръснем тиквата. Там е. Само там е умрял един син. Е там. А къде е там? Долу ли? Абе, къде си е маник? Грозен малък маник. Къде го тропам? С картечница. И ето то най-бързия пистолет. Я ще колко е бърз. Но това бебче оправя всякакви проблеми.
Още от цели почва тук. То още от сега почва. О, убих един. Убих то с... Един избяга. О май джиз, фака ю! Нещо му направих, то припадна. Кучето припадна. Нещо. Май. Нашето куче. И там се запътват 4 човека плюс мен. Он е най-смелия. Отида там да са. Куче. Кучета. Чакай малко. Щом не на Б, значи са на А. Отиваме на А. Отидете на А, бе, луди. То ни уби. Защото сме много умни. И сме много множести. Такота. И... Трима. Как го убих, бе? Аз направих ланшот направо. Хора ми се, приключвам с този клип. Дано ви е харесал. И чао!